Ето какво включва комплектът на 7-степенната филтрираща система. 7 броя филтъра по един за всяка фаза на филтрация. Смесител за водата, ключ за смяна на филтрите, тръби, кран за чистата вода, трипосочен клапан за вода и адаптер за тръбите. Кранчето за чистата вода го свързваме към трипосочния клапан за вода. След което трипосочния клапан за вода го свързваме към централната вода. Единият край на маркуча го монтираме към централната вода. А другият го свързваме към филтриращата система. Следващата стъпка е да монтираме смесителя. Единият край на маркуча го монтираме към изхода на чистата вода, а другият слагаме адаптера за маркуча и го монтираме към смесителя. Когато сме готови с последната стъпка, пускаме централната вода от това кранче. И когато филтрът се напълни с вода, от този маркуч източваме мръсната филтрация. Няколко лесни стъпки на монтаж и получавате чиста, здравословна и алкална вода директно от 7-степенната филтрираща система.